Здравей хора, това е един епизод, който снимам с новия тръжник в игрите Сами, който ще е в описанието, както винаги. Както виждате, аз почнах да снимам върху неговата колекция. Да, това са някои от скиновете му и така. Нека да минем по същество. Това са банерите. Добре, сега сериозно. Сега ще ви кажа, че вече почвам да снимам по-често така винаги. Нали? И всеки ден, може би, само да не съм на училище и такива пусти, защото понякога е скучно там. Да. Само да те питам... не са любимите ми. Еми да, сега сериозно наистина. Не, този клип ще е така обозначителен. Какво ще правим, такива неща, на какви игри ще снимам. Първо, аз ще снимам на ТФ, второ на Лига, на Майнкрафт и може би на интернет или някоя от тези игри. Второ, вече клиповете ми ще стават не чак толкова дълги, но малко по-дълги, защото въпреки че и програмата ми бъгва, и на мен не само на Сами, въпреки че той и с друга програма снима. И да знаете, че ще снимам главно на Creative Skywars, но още и на доста. По-скоро доста. Ще имам и нова поредица. Добре, поредицата ще се казва Creative. Да, добре, сега сериозно. Поредицата ще се казва Warface. Това е една игра в Steam. Само да видим дали ще се изтегля скоро OBS-а или да си купя картата за снимане на OBS-а. И сега часовника ми ще дзънне, защото ще става 6 часа. И така, сега ще задаваме въпрос на нашия приятел Сами. Кой беше... Сега ще ти задаваме въпроси. Извънредно. What? Кое е това училище? Там това е скин евент. Добре. Сега ще го питаме няколко... Сега ще... Ето, пилна ми часовника. Пилна ми! Добре. Сега ще те питаме. Кой беше първият ти приятел в Нарато? Кой беше? Кой мислиш, че беше? Аз, Ема, Елена... Аз съм ти втория приятел, нали? Знаех си. Катито винаги е най-добрата. What? Що за табелки са тея? А защо да не добави едно нещо? Ти си го добавим. Еми добре, сега втори път. Втори въпрос да е. Втори и последен въпрос. Кой помогна за училището на Ема? Ема Крафт. Не точно. Имам предвид, аз знам кои са, да ти ги кажа ли?
Ти, аз, Елена. Ти... Еми да, само че защо почна да ставаш като Вайвайн, да се ска... Но защо се скарахте? Това е последния въпрос. Аха, разбрахте. Аха. Еми добре, това ще е за този епизод и довиждане.